Здравейте на всички още веднъж. Този път реших да направя видео на български език, като отново видеото ще бъде посветено на Heads Up Sit and Go. На лимита този път ще бъде $7, като живот и здраве с всяко видео ще дигаме лимита, докато имам банка да си го позволя. Това, което искам да кажа е, че сайта продължава да се развива, така че колкото по-активно участие взима всеки един от нас и активно, като под активно имам предвид просто да е съчетано с качество на коментарите, а не просто в топик или така наречения спам. В смисъл, cool е да си има тема за спам, cool е да си има тема за стратегия, но в темата за стратегия е добре да се набляга на стратегията, в противен случай просто е безсмислено да има. Както да е, значи това е матч срещу напълно непознат $7 играч. Залата е Stars, като там отново сме през нашия любим покер сайт grindcorepoker.com. Това за пореден път искам да влея върху това, че играчите са, да не казвам ужасно слаби и predictable, в смисъл такъв пределно ясно какво правят повечето спотове, но само ще го нахвърля като идея. Това е срещу Гоблин, нещо подобно. Съжалявам, ако не прочитам името му правилно, тъй като просто предполагам, че не съм запознат с произхода на името му и самата същност. Както да е първата ръка, той си нип момчето, което според мен винаги означава, че просто ще си има работа с малко по-пасивен играч, който ще е по-предпазлив, по-своп. Донгбет си бетва пота за 40 в 40, което честно казвам в повечето случаи е бъв, но окей, в смисъл плащаме с тук с втория пер. Търна излезна дама, той бетнал с 60 в 120, което не се вързваше много за вало ръка, така че реших да платя с идеята, че все още имам най-добрата ръка и да видя ривър, като важно е в тази ръка, спомен, че имам поп-купа в моята ръка. Ривър е купа, аз чекнах и той бет на 120. Сега на този етап от матча, имайки преди, че аз не знам нищо за мен и за него, извинявам се, и той не знае нищо за мене, мога да предположа, че и трите опции са окей, в смисъл такъв чек фолд, ривър, чек кол, както и чек рейс. Въпросът е, че ако чек фолдна, на този етап от матча ми се струва малко експлойтабъл, особено преди, че е първа ръка и хората обичат да правят някакви глупости. Отделно, значи неговия flop turn reverse sizing не ми се връзва като валю ръка. Така че според мен е окей тук да чек-колнем, като както виждате не трябва да бъдем прави толкова много пъти. Това не е оправдание да чек-колме нон-стоп естествено, но според мен ако трябва да разделим неговия рейндж, очаквам да има тотален буф или нещо труда на SOI 2. Това е рейнджи, който аз му давам. Другата възможност, втората най-добра тук според мен до чек рейзнем до сайзинг труда на 345 или ако сме напълно убедени в нашия рид е да чек шипнем ривъра просто. Но това би го правил срещу играчи, които поне знам, че мислят. В смисъл, тук нямаме такова предположение, не мога да го направя, че и да платя и четам показа SOI 4. Така. Втора ръка, както обяснях и предишното видео в началото на матча, докато няма никакви ридове за опонента, спокойно може да си резваме лайт бутона, да си бетаме на всеки тип борд, независимо колко лет е, колко добре удря него рейндж и така нататък, просто за да видим той как се аджъства срещу нас, ти си бет фриквенсита и евентуално дали ще почне да чек рейзва и така нататък, понеже много хора обичат да казват, то борд го хитва и ще чекбекна. Не, че аз не съм го правил като аргумент за това да чекбекна някой фоп, но все пак това не е най-важното. Най-важното е минало вашия опонент и това как той вижда тия фопове и какво знае за вас и вие какво знаете за него. Тоест, затова е покер, затова не е хазарт или каквото и да било. Си бетваме си борда, момчето си фолдва, геройската. Втора ръка, в смисъл втори бутон него, в трета ръка в матча, после отварям аз, получавам кол. Значи видяхме, че два пъти отворих бутона и два пъти получих кола, sample size е малък, но трябва да работим с информацията, която имаме, което означава, че този човек ще колва доста
извън позиция, което автоматично прави неговия рейндж доста лайт и според това дали го играе малко по-предиктабъл, в смисъл такъв дали чекфолдва доста флопове, дали просто фолдва, чекфолдва, Търнъс може да се възползваме от това и да го барелваме повечко. Като първият такъв main adjust. Бетвам си 60, той ми плаща. Търна тук отчитам като грешка с сайзинга в бета си. На 140-200. Според мен е безмислено да бетвам толкова много поради простата причина, че тук той или ще фолдне, или ще ма резни. Много рядко ще плати, тъй като все още е началото на матча и единствената ръка, която би платил е нещо трудно 6-4-6-5. Като 6-4 с пътия четворка и 6-5 с пътия петица с петица с пътия. Огромно, тук спокойно може да бъв резни с ръка от рода на 8 и вале 9 и вале с такива бекдори, които е гонал. Не казвам, че нали, е гонал доста голям процент случаите с такъв тип ръце, но все пак това трябва да го имаме също като идея. Според мен тук един бет от рода на 125 е малко по-проприет, смисъл малко по-добър. Не отчитам да е голяма грешка, когато така малко объркате леко бексайзинга на фона на борда. Така последната история, която се случи с вас, имам последните 3 ръце, които сме изиграли. Затова той момчет си фолдна. Тук реших да 3-бет буфирам, поради простата причина, че обичам да 3-бет буфирам рано в матча, тъй като това ми дава възможност по-късно моите валю ръце да се изплатят. Дълбоки сме и в повече случаи не оверплевам ръцете си, ако взема, че хитна и не прави глупости по-слоп. Естествено в даден процент случаите, когато просто пример дам, когато той ми струва маргинален, ще го барям на 3 ръци и се надявам да фолдни. Но това пак е добре да се прави срещу мисъс играч, който осъзнава, че по-скоро имате value range, отколкото бъфи. Той ми плаща и борда е доста добър според мен за моят 3-бетинг рейндж. Така че няма смисъл да правя по-голям си бет 160. Той така не е, че или ще фолднеш. Нас друго реално поглед не устроя освен фолд. Плана за търна в повече случаи ще е да чек фолдваме. Няма смисъл да правим глупости. Той да ни плаща. Търна идва интересна карта 10, още един туз. И аз реших да чекна и да предам ръката. Просто може да е бил на фолд, нали, не искам да гадая. Това е първият по-така неагресивен мув, но ковани 3-бет фолдна, да ковани бета на флопа и след това бетва доста стронг. Евентуално иска се къмитва, смисъл такъв дори да има 7 и 9 каро, общо сплитваме. Следващата ръка отварям с поп и дама, той пак ни плаща, което вече потвърждава нашия рейндж, че този човек е с доста лайт рейндж извън позиция. Това, което мога да правим просто, ако той е доста лайт рейндж извън позиция, да почнем да си бетваме нашия ери и да чекбекваме валю ръцете си като геймплан малко. Поради простата причина, че той ще си чекфолва този борд и когато си бетне този борд с нашите добри ръце, да речем, че тук имахме поп и дама, като дамата беше каро. Извинявам се, да речем, че имахме 10 и поп, като попа беше каро, съвсем резонно на този борд да чекбекне. Поради просто, че този човек ще го чекфолда в голям процент случаите, което прави нашия бет майнус EV. В смисъл такъв не го прави най-добрия ход, което означава, че едва не върви срещу себе си. Следващата игра, следващата ръка. Няма смисъл правя глупости в нито по-то е поне в началото на матча. Така, тази четвърта ръка, поред която съм мотона, която той плаща. Така, това е втората ми грешка в матч. Поне от много гледна точка. Едно, че си бетам. В смисъл, не че е грешка, но тук беше окей да чек бекна, честно казвам. Той ми плаща. Търне поп. И аз реших да бет на 120 поради просто причина, че ако бет на 140-150, той може да... Не може, но твърде вероятно да фолдне някакви слаби ръце от рода на примерно 5-4, 5-2, 5-3, 7-5, 6-7, всякакви такива ръце, които не че са слаби, но просто се страхува, че едва не съм хитнал и понеже той досега не е показал склонност да чекова. Имахме реално погледнато една ръка на търно, която той чек фолдна, но
Тук според мен 120 е окей, като бет и най-вече взимаме и вали от всички по-слаби дами. И дровете. Извинявам се, дровете си ги чарджваме с така, що годе не unappropriate odds за самите дрове, именно такива неправилни odds. Той плаща и на ривъра, реално погледнато, ако прием, че той много рядко Никола с петица, в смисъл има лойка да бетне време. Даже по-скоро предпочитам бета, отколкото чекбека, понеже доста ръце Никола. Аз всяка петица с по-слабите дами, някакви четворки, седмици, които такъв тип играчи рядко 3-5-ват. Докато реално погледнато, той просто се е трипнал на ривъра и това е. Другата възможност е да е чекал на търн с 2 пера от рода на Поп и 5, което е много weird, но доста често срещано мув е при по-пасивни играчи. Така че тук предпочитам бет, аз ако не се зачекнах, с което мисля, че направих броя на грешките си до 3. Значи, както виждате, 3, 6, 8 ръце сме изиграли, в които аз допуснах 3 грешки. Тоест, това въобще не е добре. Но доброто случай е, че анализираме тази игра и мога да видя колко не е лошо, но колко така не съм обръщал внимание на опонента и аз си мисля, че такива просто едва не той сам ще ми даде чипоци, което никога не е така, затова е добре човек да не си случва мозъка, просто да помисли малко върху това, което прави, за да се аджъстни по-добре и евентуално да увеличи своя еч над опонента, което рано или късно ще доведе до повече парички в вашия акаунт. Това ми харесва, добре. Си бетвам сера, което е резонно и нормално. Тук се надявам, че съм си бет, но не съм, жалко за което. Той чекна, аз чекнах. Има резон в това да бет на търна, за да премахна някакви глупави ръце от рода на четворки и дама и 7, примерно. В смисъл, дама и 7 време погледнато няма за какво да е премахна на търна, но окей, да бетнем търна, понеже има и бекдора и кутии и спокойно дори на всяка десятка мога чек бекнем с идеята, че сме добри в немалък процент в случаите. Той е бет на пота, аз си фолднах. Тук решително рейз на лимпа, като репвам реално погледнато, реката не е най-добрата, но имайки преди, че някой твърде вероятно рано или късно да имам валю река, с която ще му рейз на лимпа. И аз искам да взема валю в последствие от тази валю река или просто за геймфол, за да обърна матча в геймфол, в който на мен ми харесва и този човек да си мисли, че аз правя. Че аз съм доста агресивен, урезан лимповете и просто един вид е да оверплейни Calling Rangers и когато аз имам ръка и да ми колни 3 барела. И според мен резах ги първия му лимп, той ще даде доста кредит. Реших да резна, той ни кона. На този борт рейндж хитва доста добре, затова че да бет на сайзинг, който е много по-голям и би накарал такъв тип играч да процедира малко по-пасивно и той момчето мисля, че си фолна, да, супер. Значи тази ръка много ми харесва. Изглежда проста, но когато правите прости неща добре, това е добра предпоставка за това, че не ги смисъл такъв, че не правите грешки пред тях и вече може да се концентрирате изцяло върху малко по-сложните работи, като например малко по-нестандартни игри от рода на check call, check race turn и check shove river или нещо подобно срещу мислещи играчи. Тук мисля, че както бе, така и чекбек е окей, с бекдорите и така нататък, но по-скоро бих бетнал. Честно казвам, бих бетнал, защото нашата дама е доста добра и има добри бекдори и евентуално мога да караме, ако той ни плати, неговата част от рейнджа, именно някакви слаби попове, много често, не че много често, но биха замислили за това да фолнат ривър, ако направим 3 барела и ако тръгнали ривър е пика, тъй като имаме добър блокър за пиките. В смисъл, вале пика, знам, че не е най-добрия, но все пак е бордове карта от пиката и тя намалява някои така комбо комбинации. Да, това е велик лав, просто трябва да си го запиша. Бършите бет на търна, получих кол, надявам се, че съм бетнал. Така. Това беше много изненадващо, понеже той ми плати търна доста бързо и след това много бързо да му бетна ривър,
Което му навеме мисълта, че първото, което е, ако плащаш търна и ривър, те реално погледнат, те са едни брик карти. И това означава, че как да го нарека? Ако приемем, че този човек поне малко мисли, именно, че би лейн, извинявам се. Реално погледнато, то няма как да лейн търна всякакви попове, понеже аз повече случай ще имам R, който е чекбек, но и поне да вземе някакви вали от моите бъфове. Така че, но самата линия беше доста странна и той е адски бърз да убед на ривъра, което някакси обезмисли неговите вали в ръце. Така че аз реших да платя. Другия резон в плащането е това, че имаме доста добър кикър. Така че някакви ръце трудно да дама да дава 10, които той смисли, че вало бетва с тази линия, всъщност е малко автогол от негова страна. Той това няма как да го знае естествено, но все пак реши да платя. Той ме покаже 62, което е потвържда именно това, че неговия рейндж е изключително лайт и в този спот също съм избрал по-добрия мув, като съм чекбекнал фолпа, за да му евентуално той да хитне шоудаун валю на търна и да направи този мизерен мув на ривъра. Така че, ей, малка победа. И така, въпреки грешките, които правя в матча, виждате, че чиплида вече е в моя полза и мисля, че играем добре и не правим глупости, което е много важно в хедсъп. Поне докато другия опонент не започне да прави глупости и тогава под формата, под влиянието на геймфола, твърде вероятно и вие може да започне да правите някакви по-нестандартни неща, те да не се окажат така, както вие си мислите и матча се задълбочи, което е също се красотата на хедсъп играта. Тук той ни плаща, да се надяваме. Добре, аз чекам търна и момчето ще си ридва ривъра. Имайки предвид динамиките на малко по-предната ръка, в която аз му бъвкетшах ривъра, не очаквам толкова често да бъфират този ривър, така че реално погледнато тук доста неща влизат. Нещо, което мога да направя да шибна ривъра, се надявам, че той ще си фолни каквото и да било и да рефвам Валей 10, което е супер оптимистичен мув и безмислен според мен на този етап от матча. Тук реши да дефендна 5-3, понеже не иска да го трибетна с тази ръка. Той ми се твори доста предиктабъл по-сфол. Валей 8-2, той си бет на 40, което много ме дразни, смисъл такъв. Обикновено хората го правят с някакви такива, както с супер value range от рода на 3, така и с нещо рода на 8,7, така и с нещо рода на 9,10, така и с нещо рода на 102 и затова просто ми ще реших да фолдна и да направя глупости. В смисъл не, че ще е глупост, ако му рейзна си бета, но така някакси по-разумно ми стори в моя полза като един бъдещ мув е и за самия изход на матча според мен беше да не правя нищо. Това не е аргумент, който всеки път взимам под влияние, но в тази ситуация мисля, че беше най-добрия мув. Тук така, всичко е нормално. Тук съм, надявам съм чекбекнал. Не съм. В смисъл много лойка, реално погледнато и в бета, но такъв тип играч, то не е 3-бетвал, това с доста ръце. На такъв тип борд, то човек си играе целият рейндж по един същи начин. В смисъл Асой 7, Асой 4, Асой даун дори понякога. Всеки пер. И то не е показал така склонност да фолва такъв тип търн. Аз обаче реших да барявам и получих кол. Той чек на ривър и аз барявах и ривъра. Уоу. Това е. Първо нека поговорим за търна. Търна е много шити карта, понеже сега. Това, което тук му дам в този спот е някакъв такъв шоудаун рейндж от рода на 8 или 10. Или Асо, който е решил да чека на ривъра с него. И много по-рядко 9 и валей 9 и давам, понеже аз най-малко имам 9 в моята ръка, която блокира малко част тия комбинации. И имам поп-купа, която блокира малко част от хард-роловете. На ривъра аз се изсилих бета си, което също е малко странно. Той човек така не че не мисли върху това толкова много според мен.
По-скоро би кона малко по-малък бет, така че бета ми харесва. Въпрос е, че има го и този момент, в смисъл такъв, това е първи път, който той ни чекова, аз го знам и той го знае, но въпреки това сбарява. Не мога да кажа, че мува не ми харесва ми, но от гейм динамика някакси 50-50 този мув. Не мога да го оценя така на този етап поне. Тук съм объркан, така че всеки мнение и коментари за тази ръка са добре дошли. Смисъл за абсолютно всяко видео и за всяка ръка, за всеки един момент от видеото е добре дошъл всеки коментар или не стига да е обосновано и аргументирано, но и няма смисъл за псалми и така нататък. Чува се още Ривъра. Аз имам шоудаун борба срещу неговите миснати тролове. Така че по-скоро съм за чекбек, да. По-скоро бих чекбекнал. Още търна. В смисъл, дори може би още фолп. Но мисля, че бетнах това фолп заради това, че имах по-купа в ръката си. И друга възможност за бекдор стрейт дрове. Той фолдна. И тук е този момент, в който много такъв тип играчи, като видят, че започват да губят матча и техния геймплан не работи добре. Именно тъй като аз се чувствам по-добре към техния геймплан, отколкото те към моя. Те започват да играят малко по-агресивно. Не си спомням дали такъв беше случай. Но това е нещо, което трябва да си имам предвид. Тук мисля, че сме easy fold, понеже фликваме срещу целия мореч и трябва да се надяваме, че играем срещу слой 4, слой 5 и такива някакви ръце. И еджа, който бихме взели, дори да играем срещу такъв тип ръце, е прекалено малък срещу еджа, който бихме могли да си осигурим. Няколко ръце по-късно. Презумирано погледнато, ако има такъв термин. Ако не, въвеждам го официално. Тук бетваме борда. Имаме добри бекдори. Борда е... бет на борда е най-оптималното решение в случая, понеже моментът е такъв, че този тип мога да направи нещо тъпо. Просто го усетих тогава, че малко не да са тилтва, но тук реших да чекна търна, понеже се опасях да намат чек резне и да не си фолдни някакви глупи ръце от рода на... Дама валето никога няма фолдни, така не че, например, дама и 8, дама и 7, 4-5 купи също няма фолдни, така че всъщност търна е окей. Търна трябва да го бетна цял ден. Търна тук е бет винаги. Защо малко не съм бетнал търна? Ето това е поредната ми грешка този мач. Мисля, че е поне 5. Грешка в смисъл такъв, че не съм взел най-оптималното решение. Не е грешка като нещо наистина лошо. Не, че е лошо. В смисъл грешка е, понеже не е така грешка, понеже този човек не може да се възползва от нея по начин, по който би се възползвал един по-добър играч от него. Затова силно казвам, че е грешка, но с течение на обстоятелства е, че не е грешка. Ако беше друг играч, който би се възползвал такъв тип на чекове, спокойно може да ми експлоатира рейнджа. В този спот малко трудно, но въпреки това можеше да го направи. Той реши да ридне ривъра и забележат, че това е първият път, който този човек проявява агресия от финалния в който направи. Но реално погледнато аз чопвам всички под него по-слаби яса и той показва склонност да лидва ръце като 10 и вале на такъв тип ситуации. Знам, че е малко странно, но все пак отделно много често очаква да чек резни ривъра, понеже все пак да чек резни търна всякакви деветки. Но аз чек бекнах, така че окей, ме лък. Според мен кола тук е задължителен, имайки преди, че ние блокираме купата. Да, ето. Показва слой 4, значи според мен беше резонно да направят 3 барела и се надявам да не чопваме. Тук реши да си играе окей. Слой 6 чекнахме, той лидна 60 и забележете когато... Мисля, той лидва прекалено малък амаунт и някакъв път ще на върта ръка и имам 3 аута най-малко, така че според мен кола тук е окей. И имам своя спътия, така че ако ривър е спътия, спокойно мога да направя някакъв мув. Не кам, че
ще направи някакъв мув, но трябва да го имам предвид, той реши да се поляризира. Такъв тип играчи играм по нето. Никога не се поляризират, понеже просто са супер predictable. И там никога не е нищо друго, освен вале. Тук реши да влезна Уин след поредния му нимб. Иска да резвам ръката, просто реши да влезна Уин. Той фолдна. Отворен 5 на той плати и сега тази ръка е доста по-интересна. Той прави плащане, ривъра, се търне асо и в смисъл той не е тип играч, който би фотнал този борд с сол. Така че рано погледнато има доста дрове, някакви маргинални десятки и така нататък. Затова се реши да направя един по-голям бет тук, 305, като по-нем беше да шил на всеки бланк ривър, освен карото. Понеже го сахна доста дрове. Имайки преди колко лайт е неговия рендж, отделно той беше показал склонност да фолва в такъв тип ситуации, като за така наречената справка просто ще дам ръката, в която барелах с поп купа на сол 10.8 борд, като там барел според мен не беше окей. Аз мисля цялата ръка не беше окей. Не цялата ръка, но ривър сигурно не беше окей, както и търна. Така че... Но въпреки това, на фона на това, че тя вече е била направена, така че трябва да се направят аджистил след нея. Следователно, според мен тук най-добрият мув е да са бетни биг, именно нещо на 305, 325, 345 и да се шипне всеки ривър, освен каро. Той ми плати и ривър падна вале. Сега за всеобща изненада, аз малко поразмислих тази ръка на ривъра и се оказа, че ако този човек има изключително голям брой от дрове, като 7 9, 7 8, 4 5, 6 5, е такива някакви кари странни. Реално погледно това вале ни помага, понеже закрия валета, които той би могъл да има, остават само десятки. И този тройки според мен много рядко стига до ривъра, така че остават само десятки и супер много дрове. А срещу супер много дровете ние си имаме шоудаун валю. Но въпреки това, според мен най-добрете е да си шипнем ривъра тук и според мен е прекалено много често ще работи този мув, за да се останаваме това да бъдем в смисъл такъв да бъдем олнати от неговия шоудаун валю. Спот, в който той ще фолда може би 80-85% от случаите. Така че тази ръка, да, това ривър решение, даже в момента се дразна на себе си. Как защитим мамка му? Както виждате, доста грешки се насъбраха, така че това е едно примерно видео за това колко, поне от моя гледна точка, колко грешки съм направил. Разбира се, всеки мога да намери още, предполагам, или да ги редуцира по някакъв начин. И двата варианта са възможни, реално погледнато, съвсем теоретически. Той тук реши, смисъл аз си бетвам нормално, той ми плаща, търна, си взех шоудаун валюто и си чекнах като цар. Понеже срещу тройки сме напред, срещу дама вале, попи вале и такива някакви ръце имаме 70%, 60-65% сме напред. Може би дори 70, нека помня след 10. Да, даже повече от 70 всъщност. Не съм лаха плеер. И аз, за съжаление, не толкова, но той реши да лидне ривъра и с този добър бъв кетчинг потенциал, който има на ръката ми, реши да платя и момчето паха 10-4, което е странно, понеже се оказа, че той в този спот способен да тим валю бетва такъв тип ръка, което беше нещо, което в смисъл той показа тенденция да го прави преди, но точно 10-4 не очеква да има. Тук той е шипна и според мен дама и 10 лесен кол. Оказахме срещу Сой 6, но никога не е лошо идея да рънвате добре. И това е смисъл, видеото го казах поради проста причина. Аз не знаех, че съм направил толкова много грешки, да бъда честен. Надявам се да ви е харесало. Живот и здраве, следващото видео планирам да бъде за Zoom 2 или... Мисля, че 2 мача ще бъде оптимално като за начало. Най-вероятно на 10 NL. Това е.